Знаеш ли, че тази добавка е създадена за да защитава хора, изложени на радиация, разработена по поръчка на Здравно министерство на Корея и днес помага на милиони хора да възстановяват енергията си. 3 билки, една формула, безкрайна енергия. Това е силата на Хемохим. Нека да разгледаме по-подробно самите съставки. Първата съставка е Легустикум чуансум. Билка е известна с противовъзпалителните си и антиоксидантни свойства, която традиционно се използва за подобряване на кръвообращение, облегчаване на главоболие, мигрена, мускулна болка. Тя предпазва от тромбообразуване. Втората съставка е китайски божур или паония. Има противовъзпалителни си свойства, използва се за лечение на женско здраве, стомашно-чревни проблеми, главоболие, високо кръвно налягане и кожни проблеми. Силен антиоксидант, неутрализира свободни радикали. Успокоява нервната система, намалява стрес и тревожност. Третата съставка е Анджелика синезис, която подобрява кръвообращение и снабдяването на клетките с кислород. Има противовъзпалително действие. Укрепва нашите кости и подпомага на храносмилателната система. Стимулира образуването на червени кръвни клетки, снабдяването на клетките с кислород. Тези 3 билки се комбинират, за да постигнат синергичен ефект върху кръвообразуването, имунната система и енергийния баланс. Ако искаш да разбереш подробно откъде поръчвам този продукт, пиши линк под това видео и ще ти изпратя подробна информация.